Здравейте, скъпи приятели на Таро Страст! Зная, че отдавна не сме се виждали и вероятно малко ви липсвах. Обещавам, че и вие липсвахте на мен. Просто бях ангажирана с различни неща. Преди малко имах лична консултация с една жена, която ме вдъхнови днес, сега, в този момент, да ви прочета една молитва от един сборник с родови благослови и молитви. Това е моят символ на внимание, моят жест към вас, моето напомняне, че не съм ви забравила и съм тук, ако имате нужда от мен. Просто не винаги ми оставя време да правя видеа за вас. Както знаете, Таро е моето хоби, на което посвещавам време и внимание, колкото мога, но лични консултации, общо взето, на който и да ме е потърсил за помощ, когато и да ме е потърсил за консултация или помощ, не съм отказала. Просто правенето на видеа изисква повече време и както знаете, ако желаете да ме намерите, да искате заедно да си поговорим, да прочетем енергията и да направим някаква енергийна работа, тук съм за вас. На разположение съм била и оставам винаги. А сега към хубавата молитва, родова молитва от сборника с розовите благослови и молитви за помирение с рода. Защото, както всички знаем, рода е онази енергийна система, която стои зад нас, онези стотици хиляди хора, които стоят зад гърба ни, чиято кръв и гени текат в нас, тяхната памет, опитност и всичко останало са ни предадени и енергията тече към нас, затова, за да можем да я помирим и да можем свободно да я предаваме напред към наследниците си. Е хубаво да сме в добри отношения с рода си, защото оттам идват много важни жизнени сили. И сега да пристъпим към молитвата. Аз името, казвате си името на молещия се, за свое добро, за доброто на цялото си семейство, за добруване на идните поколения, моля от цялото си сърце и душа за помирение с членовете на рода на баща си, рода на майка си или и двата си рода. Направих грешки, допуснах слабости, компромиси, самонадеяност и високомерност. Бях обвиняван или обвинявана и обвинявах, бях осъждан, осъждана и съдех. Бях клеветен, клеветена и клеветях. Бях нараняван, наранявана и наранявах. Бяха ми гневни и аз бях гневен, гневна. Бях неразбран, неразбрана и отказах да разбирам другите. С тази молитва искам да заявя, че желая нов живот за себе си и семейството си. Желая нови отношения на мир, любов, хармония, подкрепа и разбиране между близките и рода си. Желая обединение в името на личното ми спокойствие, комфорт и успех. И спокойствието, комфорта и успеха на всеки един от моята фамилия. Поставям това ново начало, като заявявам, че приемам миналото си, приемам грешките си, приемам себе си. Отдавам почита, уважението и синовната си обич към всички, които са били преди мен. Съзнавам, че всеки от нас с различна продължителност в различен период от живота си е бил жертва на собствената си тъмнина. Приемам правото на всеки член от семейството и рода си да прави своите избори и заявявам пред себе си, висшата сила и рода си, че аз избирам светлината на любовта помежду ни. Нека всичко лошо остане зад гърба ни. Нека неразбирателството бъде забравено. Нека гневът, обидата, скръбта бъдат излекувани. Светлината на родовата ни любов. Нека именно тази любов бъде източникът на помирение между нас. Каня всеки от членовете на двата си рода да последва тази любов. И с правото на човек, който я избира съзнателно, с душата, сърцето и ума си моля за благословията на предците си в настоящето, за да бъдем заедно в мир, любов и съзидателност, сега, в бъдните поколения и във веки веков. Да бъде. Амин. Да бъде за мен, за вас,
за всички ни. Благодаря, че бяхме заедно и до нови срещи, мили приятели!